Айде пошепваме, Вика, айде пошепваме. И в тебе човек не бе. Малко по-силно, машки малко. Що просто ги виждаш, Вика? Трябва да ти вземеш. Вика, така, Вика, стори си, Вика, Вика, не доста те, Вика. Джабе ключо. Я, Удри! Вика, за мене. Сега да скършам си хърта. Но Вика, ти си, Вика, пустина, Вика. Мира, директора! Дай така, гледа ко уроци. Не знам какво да каже. Спасе, добре! Не, ти спасе, не, ти заглави ми. Сака, оди тук. Не, чакай. Оди тук. От тук, директора, може ли? Абе, няма този бъде. Оди от тук. Види го. Още бе, оди. От тук! От тук бе. Кой видиш? Оди. Няма този батерен само. Абе, ти имаш уши. Оди. Имам кур. И от тебе човек не. Ела, по-от тук, по-от тук. Не от тук, ела. Абе, слушаш ли от тук? Дай. Още е песен. Сега ли всичките на етапа на сцена? Айде всичка, на здраво! Не ме гледай. Ах, мамата да му е. Мамата! Додоле! Аз